Здравейте, казвам се Мариана Шишкова, преподавател съм в Аграрен университет Пловдив и съответно съм част от екипа на IT Farm. Днес сме на гости на фирма Milcom България ЕООД в град Раковски, където искаме да разберем как иновативните технологии оказват влияние върху дейността на фермата и изобщо може ли тя да бъде осъществена без тях. За това малко повече ще ни разкаже господин Минчо Терзиев, който работи като зооинженер във фермата, дългогодишен опит има в съответното направление и всъщност ще обясни накратко какво точно правят тук и какви прецизни технологии имат. Добре дошли в Milcom България, град Раковски. Намирате се в територията на края фермата, която е собственост на фирмата. Фирмата отглежда 3100 животни общо, като 1500 от тях са само дойните животни. През годините сме се постарали да въвеждаме нови технологии и да подобрим начина на работа. Една от технологиите, която вие бяхте в момента, това е робота за пробутване на храна. Целта му е спестяване на работна ръка и периодично подаване на фураж към животните. По отношение на тази прецизна технология, този робот, ние видяхме, че всъщност той прави един обход на цялата ферма. Вие споменахте, че всъщност има магнити, които позволяват правилното функциониране. Как точно работи той? Цялото трасе е така изградено с магнити, които са положени в земята. Самия робот открива тези магнити и се движи по тази линия, която е зададена. Интересното при него е, че вие сама попитахте, ако има някакво препятствие, как са нещата. Значи той е така изграден с датчици, че усети ли препятствие, той мигновено спира. И не позволява дори да има животно, дори да има някакъв предмет да бъде, с една дума, да бъде амортизиран по този начин робота. А и да няма нараняване, на животните. Така е изграден самия му софтуер, че той започва на всеки час, влиза в помещението и пробутва тази храна. Целта е самата консумация, както виждате животните, разпиляват храната и целта е да се пробута тази храна към тях, да има по-добра усвояемост от страна на животните. Отдавна ли разполагате с този робот? Вече една година и малко. Как стои въпросът с поддръжката му? Имали ли сте до сега някакви трудности? Налагало ли се да ползвате услугите на фирмата? Постоянно координираме с фирмата, която ги е доставила, която ги е монтираме. Много добри отношения са към тях. Дори да не могат да отреагират на момента и да пристигнат на фермата, по телефона тези проблеми, които са създавани, се отстраняват за много бързо време. Ако трябва да сравните преди въвеждането на робота и след, разликата? Прост пример. Имам машина, която е приспособена с гребло и пробутва храната. Още по-далеч във времето, всеки един работник имаше задължението, от тия хора, които се грижат за животните, с лопата да пребута храната. Това е технология, която избягваме и машина, амортизация на машина, и работна ръка и се грижи много добре за самите животни, за подаване на храната и усвояването на тази храна. Кажете нещо повече за другите технологии. Споменахте, че... Постарали сме се във всяко едно помещение на фермата да бъде оптимизиран климата. Вие виждате, че има вентилационна система, има и дъждовална система. През най-топлите месеци на годината създаваме един комфорт на животните. Всичко това е създадено да се чувстват по-комфортно, съответно да нямат този спад на млеконадоя. Всяка една ферма, която е за мляко, това е основната цел – увеличаване и по-висок добив на млеконадой. Може ли да ни кажете нещо повече за чиповете, които видяхме на краката на животните? Има система, която проследява всяко едно животно във фермата, в какво състояние са. На всяко едно животно има монтиран чип, който предава информацията към софтуер. Оттам всеки един, който се интересува от даденото животно, може да влезе и да проследи неговия статус. Тази информация ние може да проследим абсолютно пълна информация за всяко едно животно. Като започнем от млеконадой, генетичен статус, лечение, абсолютно всичко, което е необходимо. Примерно, дадено животно искаме да го проследим. Например,
Вкарали сме в компютъра крава, която е с колан. Всяко едно животно има колан плюс ушната марка. Да. За по-лесно откриване. Вкарали сме 20 номер на кравата и искаме да я проследим. Това е животното. Ако идем на статуса, ние виждаме, че това животно е в 11-та група. На каква възраст е това животно? Какъв е генеалогичният статус? Бременна е в момента, кога се е оттеляла, кога трябва да ражда, кога е осеменена и колко дни има до пресушаване. Това е пълната информация за всяко едно животно в тази ферма, в тия 1500 животни, които се доят. Всяко едно животно юница, когато постъпи, му се слага чип и започва да тече тази информация, да получаваме информация за това животно. За това животно също може да проследим колко е млеконадоя, като ги почнем. Значи в момента на 21-и, сутринта на първа дойка е дало 11 литра. На 21-и, четвъртия е дало 31. За всеки ден имаме проследяемост на нещата. За всеки един ден на всяко едно животно. Пълна информация за това. Без тази програма, самият менеджмент на стадото е немислим. При такъв мащаб на фермата. Ако е по-малка ферма, 50-100, да, но вече при по-голям мащаб задължително. Всеки един в офисите на ветеринарите има, това е главния компютър, има два отделни, които им подават абсолютно същата информация, която е тук. И те спокойно могат да проследят нещата. Значи, тук също може да видим. Това са животните за осеменяване. Интересното е, че когато сме на първото животно, примерно крава 75 номер, вижте как самата линия отбелязва кога ще е максимално удобният момент за осеменяване. Това го казва самата програма. Той вече негово задължение е да проследи тия всичките животни, да прецени дали трябва да бъдат заплождани или не, зависимо от статуса на животното. И когато влезе в тази линия, той да зададе това животно и да го осемени. Доволни ли сте от прогнозите, които ви дава софтуера? Доволни сме от самият софтуер и от самата работа на ветеринарите. Ако погледнем Data Primacy Rate на самото движение и начин на осеменяване процентно, е доста добър за фермата. Без този софтуер, чисто просто няма как да се движат нещата. Има хиляди справки, има хиляди животни, които може да се проследят. Тя е много обширна. Намираме се в билна зала на фермата. Тя е 2 по 25 животни, значи паралел бърз изход. Интересно при нея е, че във всяка една модерна билна зала има дисплеи, които показват номера на животното и издоените килограми мляко. Всяка една крава, която излезе, минава по коридора. Накрая на коридора има изградена селектираща врата. При установяване на проблем с дадено животно, дояча, който е долу, спокойно може да зададе тази крава да не влиза в групата, а да бъде отделена в стационара, където по-късно ветеринара да може да направи проверка и да установи какъв е проблема. Един от секторите, от който отглеждаме малките телета, всяко теле след раждане се настанява в тия индивидуални иглута, като се обръща на всяко едно теле индивидуално внимание. И това е, лично за мен, най-добрият начин на отглеждане на животни. Планирате ли да инвестирате в нови такива технологии? Виждате ли смисъл в допълнителното им разширяване и ще ползвате ли подкрепа по програмата за развитие на селските райони? Задължително. Ще пробваме, даже в момента участваме по идеята ни да изградим централа на самите ферми за енергия. И съответно да станем независими единици с самата ферма. Но в момента работим по този въпрос и се надявам силно да бъдем одобрени. Можем само да ви пожелаем успех. Благодаря за което.